да се учиш принудително. Мама късно се прибира, баба вече се нервира. Казва, че съм Марселив, много смятам детектив. Пенчо, нашия ученик, слаб по български език. Много не чете, много писане не ще. Пенчо често не обижда, сигурно не вижда. Каже дума удивителни, всички букви са съмнителни. Този Пенчо е мошеник, ще видеме невъзерник. Ти разкри ми. Аз запушвам устата, ти го върва за краката, ти с въжето върва здраво, ти за дясно, ти за ляво. Де, моля ви. Седете. Помощ, а сега какво да правя? Нямам време да се бавя. Всичко зная логично, ще се уча аз отлично. С книжките ще бъда нежен, с правописът пък прилежен. Браво, Пенчо, ако беше научил всички букви, вече щеше да може да четеш и да научи всичко за света. Ние обичаме да четем за парчето, той е наш добър приятел.